В забързаното ежедневие, в еднообразието на нещата, които човек върши всеки ден, независимо от това дали часове наред е седнал или изправен, дали се занимава с тежка умствена или с тежка физическа дейност, на работа, командировка, вкъщи, на почивка, в спортната зала, неизменните негови спътници са стресът, напрежението и натоварванията. Когато си приберете вкъщи, всеки от вас добре познава досадното чувство на психическата и физическата умора, схващането, постоянното главоболие, изтръпналите крака от дългото ходене, болките в гърба и кръста, мускулната треска. Решението е едно. Жизненият ви тонус може да се възвърне само с един професионален масаж, въпреки че не всички могат да отделят време и пари за това. Ето защо VS Teleshop ви предлага VS Body Messenger. Гелообразния уред за масаж с 4 различни приставки за всички мускули и стави на тялото. С неговата уникална гелообразна форма сами достигате с лекота и до най-трудно достъпните точки за масажиране. Лекарите го препоръчват, а вие само го разтворете и той автоматично заработва. Сами ще се убедите колко е удобен. Първата приставка е универсална за цялото тяло. Когато имате главоболие, достатъчно е да разтриете слепоочието и веднага ще усетите облегчение. Често при настинка или при по-продължително бездвижване, например след дълго шофиране, имате нужда от масаж. С Body Messenger нямате никакъв проблем да сторите това. Той не се нуждае от захранване в електрическата мрежа и можете да го носите навсякъде със себе си. Без напрежение с лекота можете да масажирате която и да е точка на гърба, дори и най-отдалечената. След уморителния ден или след активното спортуване, премахнете напрежението и умората на мускулите на краката. С леки кръгообразни движения започнете своя масаж от бедрото, без да натискате излишно с Body Messenger, преминете плавно към прасеца и стигнете чак до петата и пръстите на ходилото. Няколко минути масаж и ще се изненадате от приятния ефект, който ще усетите. Само разтворете VS Body Messenger и той автоматично заработва. Втората приставка е за стави. При болка в лактите или просто за раздвижване, масажирите ставата и около нея. Същото важи и за коляното. С единствената по рода си геобразна форма на уреда, това ви се отдава с лекота. Погледнете колко безпроблемно можете да масажирате глезена на крака си, уморен от дългото ходене, китката на ръката си, изкривена, например, от продължително писане, както дори и най-малките стави, като тези на пръстите на ръката. Третата приставка наподобява гребен. С нея се правят фрикции и масаж на главата. Това спомага за по-доброто оросяване и стимулира растежа на косъма. И четвъртата приставка, която е за целуиди. Тя разнася тлъстените около кръста, ханша и бедрата. Помага дори и при двойна гуша. Всичко изредено до тук става само с VS Body Messenger и неговите 4 приставки. Лесно се поддържа и експлоатира. Можете да го носите навсякъде със себе си. VS Body Messenger. Сгъваем, компактен, удобен. За млади и стари, за мъже и жени, за всички. Вземете своя VS Body Messenger само за 980 лева. Разгънете го и той автоматично ще ви накара да почувствате тялото си като на бог. Убедете се веднага. Издраскани ли са вашите тигани? Изкривяват ли се, когато се загреят? Пада ли им покритието? Защото супертиганите на VS не се надраскват, издръжливи са на висока температура и никога нищо не залепва по тях. С супертиганите на VS съвсем лесно се готвят най-вкусните ястия, както по времето на прабаба ви, само че сега с най-модерната космическа технология. Единственото по рода си покритие е наречено Black Diamond, с абсолютно гарантиран антиполепващ ефект. С супертиганите на VS вие можете да готвите на газ, стъклокерамика и всякакви електрически печки, като при това пестите много енергия. Картофеното пюре. Когато обикновеният тиган е нагорещен или прегрял, тогава всичко в него изгаря, но ако имате супертиган на VS, това няма да ви се случи. Основата му е дебела и термична, това осигурява за секунда равномерно разпределение на топлината по целия тиган. Затова абсолютно нищо не може да се залепи за дъното му. Миризмата и вкуса не се пренасят от едно ястие към друго, което означава, че със същия тиган можете веднага след първото ястие да приготвите второ. Например, палачинки. Една от тайните на супертиганите от VS. С тях вие можете да готвите без абсолютно никаква мазнина. В този случай отново термичната основа гарантира, дори при екстремно висока температура, равномерно разпределение по целия тиган до най-горния му ръб. Ето защо в този тиган вие можете да печете дори и сладкиши. Погледнете само как тази палачинка не се залепва за дъното, как лесно се преобръща. Не се страхувайте повече от издрасквания, когато разбърквате нещо в тигана, дори ако бъркалката е като тази от стоманена тел. В такъв случай нормалните тигани вече са издраскани, което означава, че те стават неизползваеми. Но с супертиганите на VS това не може да ви се случи. Вие можете да си разбърквате в тях колкото си искате. Освен това, в тях никога нищо не залепва.
Дори и най-тънките омлети ще направите без мазнина. Равномерно разпределената температура отива до най-горния ръб на стените на тигана и едва сега вие можете да сервирате яйцата от този тиган, без те да са залепнали. И на най-добрата домакиня може да се случи тиганът ти да загори, като например това мляко. В този случай нормалните тигани трябва да киснат във вода с дни наред, но не и супер тиганите на ВС. Просто избършете тигана с кухненска хартия или салфетка. Виждате колко лесно става. Сега го подсушават и вече е чист. В една кухня най-лошото е, когато сиренето или кашкавала прегори и остане залепено на дъното на тигана. И когато поискате да го отстраните, то се разтяга като ластик. С супер тиганите на ВС това никога няма да ви се случи. Чрез термичната им основа сиренето получава без да загори една великолепна кафява коричка. И разбира се, можете да го сервирате без да го разтягате на ластици. Омлет с сирене няма проблем. Финно настърганото сирене се слага в тигана, яйцето се излива отгоре и само за секунди в равномерно затопления ВС супер тиган имате най-вкусния омлет с сирене. С едно движение на ръката се изважда от тигана и нищо не остава залепено по дъното му. Да видим сега и теста за твърдост. Карамелизираме захар и добавяме резен ананас. Ако имаме тиган с нормално покритие, една такава смес веднага разрушава покритието по дъното му. С супер тиганите на ВС това не може да се случи. Сега да добавим малко ром и да фламбираме. Тази екстремна температура гарантирано разрушава всеки тиган. Нашия тиган обаче се предпазва от термичната му основа. Дори когато е нагорещен до червено, можете да го залеете със студена вода. Нищо не пръска и не съска като змия, както при другите тигани. Почиствате го само с четка и той светкавично е отново чист. Парчетата месо също стават много лесно. Без абсолютно никаква мазнина и за нула време. Те вече са леко запържени. Добавяте прясно измити зеленчуци, подправки, малко сметана, разбърквате и ястието от месо и зеленчуци вече е готово. Апетитно, нали? А почистването? Нямате проблем. Просто замърсеното дъно се извършва с салфетка. В квадратния супер тиган на ВС можете също без мазнина да правите месо на скара. В този случай отново равномерното разпределение на топлината ви осигурява великолепни резултати. А с ребрата по дъното на този тиган получавате на самото месо прекрасни следи, като от класическа скара. Добавят се само подправки. Изглежда или приготвянето на сос за вашите месни ястия. Налейте само вода и сосът е готов, без абсолютно никаква мазнина. С супер тиганите на ВС вие готвите изключително лесно. Няма залепване, няма надраскване, няма загаряне и винаги светкавично. А след употреба се почистват за миг. Превърнете готвенето в удоволствие. И така, поръчайте си супер тиганите на ВС. Чугунен тиган с диаметър 20 см само за 1490 лева. С диаметър 24 см 1980 лева. С 28 см 2480 лева и квадратният тиган с кара 1980 лева. А за тези, които поръчат повече от 2 тигана, подарък от нас. Безплатно сгъваема дъска за рязане, с която никога няма да разсипвате. Обадете се веднага. Пресни зеленчуци, хрупкави салати, сочни плодови резни, великолепни гарнитури, декоративни украси, каквито само майстор-готвачите могат да правят. Искате ли и вие да приготвите всичко това сами? Тогава ви трябва непременно V-образното ренде Бьорнер с 4 приставки за различно рязане. За тънки и дебели филийки, ситни и едри купчета, пръчици, лентички, вие просто успявате всичко. Високо немско качество и технологичен стандарт характеризират новото кухненско ренде Бьорнер. V-образният нож е от висококачествена, заточена с лазер благородна стомана. Новото V-образно ренде Бьорнер е по-устойчиво и по-стабилно от неговия предшественик. Новите приставки се фиксират здраво, а с единствения по рода си като дизайн държач-предпазител, вие защитавате пръстите си от острите ножове и гарантирано нарязвате вашите продукти без остатък. С гладката приставка режете на фини шайби, краставица, гъби, ряпа, дори репички и всяка шайба е по-красива от предната. Бяло или червено, зелето става за секунди финно като кадаив. Идеално за пресни салати. Финните пръстени от лук, чушки или прас също стават изключително лесно. Обърнете приставката и за секунди ще нарежете красиви дебели шайби, например картофи за мусака. Погледнете колко лесно става това. Дори и меките зеленчуци не са проблем за новото ренде Бьорнер. С V-образния лазерно наточен нож от благородна стомана нарязвате меките домати без никакво усилие, а приставката с големите ножове е за дебели пръчици, като моркови или ряпа, например. Тя е идеална за нарязване на картофи за пържене. Картофът се поставя в предпазителя и с няколко движения нагоре-надолу приготвяме великолепни и еднакви помфри.
Или ако желаете едро нарязани чушки, зеле или прас, всичко това става без проблем. Както и купчета от лук за вашия гулаш. Набождате главата в предпазителя, клъцате веднъж 2 пъти с ножа и вашите едри купчета са готови. С приставката с малките ножове се реже на тънки пръчици или ситни купчета, кисели краставички, сочни ябълки или за секунди мини помфри. Искате тънки и дълги пръчици? Това е съвсем лесно. Слагате зеленчука по дължина в предпазителя, нагоре-надолу, по третата приставка, готово. Със същата приставка режете зеленчуците на ситни купчета, като лукът за вашите сосове. Ножовете Бьорнер са толкова остри, че те не смачкват лука, а режат така, че сокът си остава там, където трябва да бъде. В самия лук. С новата 4-та приставка вие притежавате прекрасна резачка за сурови зеленчуци с двоен нож. С нея режете всякакви плодове и зеленчуци на съвсем финни ленти, идеална за салата от моркови. Разполовявате морква, слагате го по дължина в предпазителя и автоматично получавате финни като цигара на хартия ленти. Новото универсално ренде Бьорнер е наистина уникално. Но това не е всичко. Ето го най-новото в комплекта на Бьорнер – вълнообразната резачка. Ще се прехласнете, като разберете колко много неща се правят с нея. Вземете, например, една краставица. Веднъж рязвате надолу, след това обръщате и следващото рязване. Видяхте ли? И не забравяйте, винаги се сменят ляво-дясно, ляво-дясно. Не е ли великолепна тази форма? Тя става идеално за картофи на мрежички, моркови, гъби и още много други. Децата ви ще ги обичат страстно. С това ново специално ренде ще направите от всякакви плодове и зеленчуци изящно нарязани декоративни формички за салатни блюда или гарнитура за вашите местни ястия. Или пък просто за разнообразие ще режете вълнообразно картофи, зеленчуци, плодове, замразено масло. Винаги изглеждат по-добре. Освен това можете да режете и на спирали. Съберете току-що нарязаните парчета едно до друго, поставете ги в предпазната шапка и за броени секунди получавате тези красиви спирали. Новост в комплекта с рендето Бьорнер, при това безплатно, е практичната ваничка за рязане и сервиране. Благодарение на 4-те гумени кръчета тази ваничка е абсолютно стабилна. Никога не се плъзга. В специалния жлеб идеално пасват както универсалното ренде, така и вълнообразната резачка. Никога вече пръски. Всичко нарязано пада във ваничката и кухнята ви си остава чиста. А и измиването е лесно като детска игра. Нищо не развинтвате, нищо не разглобявате. Само го подлагате под течаща вода и пак е готово за следващата употреба. С новия комплект на V-образното ренде Бьорнер всичко изглежда по-професионално и ви се отдава още по-лесно. Вие получавате новия кухненски комплект на Бьорнер само за 2490 лева с V-образно ренде, с държач-предпазител, с 4 приставки, с вълнообразна резачка, с опътване на български и само сега безплатно с стабилна ваничка. Новия кухненски комплект на Бьорнер. Просто най-доброто. Поръчайте веднага. Край на мъчителното боядисване с четка. Сега вече има VS Painter, най-модерната система за боядисване с всякаква боя и лак. Във вашето домакинство с него покривате значително по-голяма площ и пестите много боя. Идеален за прецизното боядисване на праговете във вашия дом. Те плътно се покриват с боя, при това без да капе, така както това ставаше при обикновените четки. Специалните мечета на VS Painter не пръскат и боядисват много по-големи пространства. Това се върши от милионите къси влакна в горния слой на мечето. Рулото във ваничката дозира точното количество боя върху VS Painter и това е гаранцията за абсолютно равномерното боядисване на прозорци, врати, тръби, радиатори. Благодарение на практичния адаптер за удължаване достигате и най-високите тавани, разбира се, без да капе. Почистването на мечетата е много просто. Изплъкнете ги с хладка вода и вашия VS Painter е готов за следваща употреба. VS Painter покрива с всякакви вглъбнатини и изпъкнали плоскости. И всичко това без да капе и без следи от четка. Поръчайте си сега на тази изгодна цена вашия VS Painter, системата за боядисване. Милионите влакна гарантират професионални резултати. Вие пестите време и пари. Мечетата се подменят и при VS Teleshop можете по всяко време да си ги поръчате допълнително. VS Painter за чисто боядисване без следи, напълно равномерно. Не се двоумете, убедете се веднага.